Здравейте на всички, аз съм Вейдори от Gala Gaming TV и тук при мен кажи си името. Защо трябва да си казвам името? Кажи си го. Чакай, че тук става лошо. Фак. Окей. Първи епизод на Комата, спаднах във водата. Аз направих първи си кил. Какво ми говориш? Да. И да. Ние сме дебили. Значи деца, ние сме нови в Fuck you. Fuck you, bitch. Fuck you. Ние сме нови в Fuck you. Не Да. в това, да. Всъщност си. Ние сме един нов канал. Майка ти. Ние сме един нов канал в това. В YouTube. В който... в какво сме, бе? Тапак. Искаш сега, искаш. Пръсти, не прекъсваш, верно, защото ще ме краш да изядеш боя. Ще един каската. Говори, ако ще говориш. Значи, гледайте, това е един нов YouTube канал, който си няма друга работа и ще има геймплея на някои игри. И два клипа, бе. Има 2 клипа качени. Па да сме живи и здрави, ще може. Ревю на Team Fortress и един ще му убиеш, ако ти кажа какво е. Игнорирайте ми дорито. На какво е? На такова. Един туториал. Аз съм много зря на тази игра. Не го знам той как е. Къде ние сме нов канал, живот здраве, да е, по-другото ще се оправи. Да, винаги е живот и здраве, латото. Живот и здраве да има за Да по нас. света. Живот и здраве. Да има по света. Ох, добре, Тук да. трябва да сложа един Да, надпис. със сериозно. Тук трябва да сложа един надпис. Внимание, очаквайте пеене на естрадни песни. Не, отденаха ми каската, брат. В момента ще си гмуркам аз след така. Ще си гмара. Картофки, Картофка. които са много хубави, Лъже! но заради тъпата игра не мога да си пусна. Кажи бе. Ао бе! Стига, брата, какво това? Аз дали съм 2.7. Вот. Аз съм 3.9. Че тук ми е някакво много тясно, брат, че не знам защо. Хм. Не бе, тясно ми е. Карта ми още 2 кил. Оу, фак е! Аз вече Пак си му взех. питал. Аз вече си взех на това. Аз също не съм. Не е много добро. Верно? Не, базиката се страхотна. Топено сирене, бро, не мога да си такова топено сирене. Има снайпаха. И така, ако се гледат пълни дебили, които говорят Да. през месеци, да, тук е вашето место. Не, значи играе само. Може в някой случай да ви приличаме някакви тъпи педерасни, Пияници, наркомани, мангари, на расисти. кимури. Гагла! Да, кимури. Игуани. Педераси. Не, това го казах. Това казахме. Да, много неща. Много неща. Различни. Това го правим колкото е така за фона. Някой ми писа, любовта ми писа. Хедшот! Хедшот, мафака с любовта. Аз май се спрях в Facebook. Дай любовта ми писа. Тук, добре. Бе! Сега ако го намеря в къща по закона. Няма да ме закориш. Няма да ме закориш. Няма просто така да ме заколеш, бро. Аз се спектетвам в момента, как хедшот на един. Това беше тук що преди малко. Граната. Да. Давай, пак така оцелях. Ама сапано оцелях. Да. Просто това го правим заради ваза. Де, обработката колко много ще ме измъчи после. Що? На колонието трябва да слагам надписи, трябва да добавям снимки и графове. Да режа от тук там, ако се стане нещо. Много работа. Не по-нормално. Това ми
Давай аз най-големата пак кам докато снимам, братче. Само си нямам... Бъдата вчера, докато правих туториал, хубах си го. Ях чипс през цялото време. Ладно. Почти. Аз пъс ям картофки. Да, това го правим заради ваза, хедшот. Не беше хедшот. Върху мен. Хеджът. Си правим така кефа. Колко други хора да им виждат дебилството. Защото не скучно, само ние сме си дебили. Не разбирате. И така към убиха. Добре, така сме зраната игра. Окей, 63. Пишете долу да искате нещо. Чакай, че тук пише 63. Не искам да пише 69. Тихо, бе, че ще убием. Диди, колко близо бях от... Не, бързо. Да се ми види букука, махни с оттам. Да бе, мъни се, бе, искам глас. Чест пака. Чест бокса. Уф, бърках се. Гост. Бокс. Абе, честа, бе. Да, съм го казал къв. Много интересно наистина какво правиш в момента, как изглежда. Просто не трябва да знаеш как изглежда. Нямам Ама като... Ти съм... Мамко му биме граната. Чиста шиба на граната. Граната, бе, като се говоря без граната. Абе, бате, гръмна граната. Мини. Ба се не... Охет. Сега съм с най-яко изглеждащото оръжие. Бял с едно скорпионче. Не за кой? Не съм за кой. Няма как да сте заколи. Ами не ножки. О, ес, бяло черното оръжие си, мамко. И пак повтарям, игнорирайте моето доли. Да, игнорирайте тъпто псе. Гладци. Не знам, що малко ми насича играта. Може би защото снимаш. Сега. Аз сега ще се науча да снимам с OBS. No да. Що? Да, бе, база снайпера, братче! Първо ги прави на 1080p, после не се усеща никакъв лак на какво. Ай в играта. Да, ама. Нали сещаш? Че няма как майка ти. Чакай, това за мен ли беше? Не. Гледай бе, то пич си не подвижда, аз не мога от цяло толкова е криво това оръжие. Добре, довърши смисълта. Искам го. Yes, взе го. Аз искам много неща. Едно от тях е да имам самолет. Расист. Кенефите. Кенефите са унищожени. Аз сега довърших съвестта, що я му снимам с OBS. Не, бат, не става. Що не става? Ево. Аз забравих тоталната мисъл, брат, че ти като цапа му. О! Ома гъл, ти се башна. Така изникна. Supplies, motherfucker! Буквално. Нямам сирене по мишката, братче. Как очакваш да игра с сирене по мишката? Хедшот. А сега под мишницата има ли си? Не. Ти си гадняра, аз съм ден хедшот и презареждах и ти ми идваш пак в гръб. Бех в гъб, надявах ти се на грозния нос. Големия, т.е. носа просто. Как смееш да кажеш на жена, че има голям нос? Сам си го призна!
Бързи играта, пак. Човек, представи си, отиваш на среща с някой и тя те вика, имаш много хубава брада и ти казваш, мерси, твои, харесва ми твоята. Какъв изрод трябва, бе? Ранка ще ти... Да, 14. Защо си най-дълго? I was. Аз съм представям аз влеза. Какво гледаме? Още един слот в пак. Чакай си струва пак въздушна пушка. Мамка ти. Това трябва да цензурираш. Let's just start the game. Чакай, не дай. Нормално вразнах. Тарас. Ти си гъс. Мерси. Ба. Ще снайпам хора, аз сега, защото съм гадина. Сега ако ме заколят за един спай направо ще мога. Вие колко съм кръг вече? Ай така си ти вика в кюбечка. Fuck you! Спай от инфото си идва в Combat Arms. Само за да убия мене. Пак ли съм с това тъпто оръжие първото е... Ей! Много е гадно това. Убих се. Смисъл, паднах отгоре долу. Забава. Обръща ще стане интересно да си паднал отдолу нагоре. Много искаш. Не. What the fuck, Арем Рима? Ма. Не па жена е. Тика ма стол. Пак като педераси не ще намре, какво му правим са? What? Я, да! Не знаеш, че света е оцелял, защото е бил дебилен. Да. Това е Бог го знае, всеки го знае това. Е бол. Не е Бог, бе, Бог каза. Бог. Бе, той е дебил. Да. Кога са го фащали бесовете бата? Напру! Гледай бе на това снайперическото устройство на бачка. Казах най-голямата ми глупост. Снайпериското устройство на бачка. Yes. Фак! Тук впадна. Я, да. Един кил. Съм прав. Не! Защо се изпългам сам във водата, бе? Толкова е за тебе! Не искам отговор, това е риторичен въпрос. Добре. Не ме съдвай допълнително. Добре. Ти ще се затворя в КМФ, ти ще почна сега. Да ме ето бил трепти. Защо? Да се взем другото оръжие. Заради това мраза, заради това мраза тия глупости, защото като ми скочат 15 човека бата, като ми дават като за първо оръжие баси букука. Два и ти дава, обещам. И бата, нали сващаш какво става? Какво са? Това съм прави. Бах ти почат. Пас, пачат си, бах ти крайната си. За тука.
Ляда Кен ги е лапала сама. За какво се рапираме като пълните дебили, врачи? Що сме дебили. Никой не репнат Ау! Ако не репнат копирайт. Една тъпа щива граната, ма такова. Ке тръгна това? Кажеш ли как стана тази пустия сега? Ти можеш ми кажеш, нали? Ама бате, излезе бах ти О, тъпизно. Дабъл кил. човек, то... Аз пак паднах в водата. Ми ти се ката. Така е, той има лодка на гърба. А не лодка, как се казва уния пластмасовите пълни с вода. Лодка. Абе, лодка, лодка. Не е лодка, нещо друго. Или сме снайпери. Хедшот на един се дух. Тук какво да грати, като съм вам не да грати. Като умра. Като умреш, гърмиш ли? Верно. Ако си някакъв педарас, да. Това направи катерите със Соня. Да, чакай. Бахте колко съм зря на тази игра. Аз заради това не искам TKO. Епа. И как не мога да го цела? То ми свърши оръжието. А то с шелената машина. Та. Нямам пред, не искам... Някакви педастични тъпи игри. Епа, сори, ама нямаше такива. О, чакай бе, излязва. Банкфоби. Return to lobby, yes. Lobby. Всъщност аз трябва да ходя да ям след малко, така че майка бъде приключи скоро. Не знам. И мога просто да го оставя, аз как се седя тук и ти да говориш на ти да биеш и Да, какъв е смисъл? Никакъв. Добре, ще го съкратим клипа. И пред това ще го преработя, ще направим още един и после ще ги съединиш двата. В един цял. Ай, напълно ще качим два. Добре, така става. Добре, чао. Чао. Ще разбера, не забравяйте да се харесате, да ни се абонирате в Skype и да ни добавите във Facebook страницата. Да, разбрахме верно. И това после ще го слушаме много, ще се смея до как го обработвам, какво казах всъщност. О, не знам. И така, Айде. виждам.